Доброто на всички! Стига си викал! Доброто на всички! Добре дошли на петът с Зарко! Днес! Ще тестваме отново! Скъпо и ефтино. Тоест, ти ще тестваш. Да. Има ли пак някакви такива от сорта на неща, които не съм имал? Предполагам, че да. Добре, окей. Просто нека започвам. Понеже нашия бюджет тук в, как да кажа, продукцията на Петър с Зарко е доста висок. Нямаме... Йоан, тук ли си? Да. Мираш ли на храна? Вау! Понеже нямаме така, доста голям бюджет, моля ви гледайте рекламите, решихме да не използваме... Да си връзвам очите, просто аз, понеже съм супер почетен, няма да поглеждам. Мога ли да отворя очите? Да. Шунка! Шунка? Вече знам кое е по-скъпото и кое е истината. Окей, това е по-скъпото, това е по-истината. Ма напълно ли си убеден? Напълно съм. Това е по-истината, това е по-скъпо. Сигурен на 100%. Ами, сигурен съм по миризмата и отделно това е прекалено тънко, а това е по-дебело. Тук има повече месо. И... Няма да ги вкусиш? Не, аз ще ги вкуса. Аз все пак имам доста изчанчени рецептори. Това ми харесва. И ако съдим от предното видео, значи това е по-евтино. Дясното е по-евтино, лявото е по-скъпо. Yes! Искаш да ти кажа каква има разликата в цената? Те сигурно вече се взяли. 5 лева разлика. 5 лева? Да. И той в двата случая не ядем месо. Е, смисъл, колко... не малко ядеш месо. Малко повече, но това е шунка. Никой не знае какво се слага. Това да не ти е крем, да. Окей. Хора, вярно ли? Чувал съм, само съм чувал такива митови легенди, че вие не сте се абонирали. Така, абонирали. Аз за първи път чувам такова нещо. Ако е така, може да го поправите, като се абонирате. Сега. Може да отворя очите. Да. Какво? Паста за зъби. Паста за зъби? Да. Първо, тази е... Всеки е виждал тая. Нали? Всеки е виждал, всеки знае, че... Дори по филмите сме виждали тая. Значи, тази е по-евтината. А тази, понеже има конфети в нея. Конфети? Ми прилича на конфети. Мисля, че е по-скъпата. Имаш конфета на устната. От дясната имах повече слюнка. И... Много хубаво ти мириша. Не мириша ли вече на пиле? Не. Щом повече слюнка имам, значи повече бактерии от пастата с конфетите. Тоест, следователно 3 по 4 прави не 12, а 1 плюс 2 е 3. Дясната е по-скъпа, а лявата е по-евтина. Yes! Кво е това? Ох, чак сега ме ударим размата. От миналата седмица видеото не искам да виждам повече от тези. Добре, глеса. Понеже всички знаем какъв съм професионалист и дегустатор. Дясното е по-скъпо. Защото Йоана първоначално сложи ефтиното да е в дясно. После сложи скъпото да е в дясно. Следователно тя прави зигзаг. Елементарен шах е това. И трябва ли си това? Ето го шаха отдолу. По масата. Та... Тихо сега. Това е по-гъсто и е по-мътно. Тоест, има повече неща на оцет. А този е много чист, сигурно е разреждан, има някакви малки частички вътре. Този е по-скъп, а този е по-евтин. Така е.
Три последователни. Готова. Да се трябвам ли? Да. Пастет. Обичаш ли? Пастет? Да. Имахме период, в който нямахме много възможности и ядяхме доста чисто пастет. Така че... Ова. Този е по-скъп, а този по-ефтин. Добре, няма да си ги намажеш? Не, си ги намажа. И в двата са хубави между другото, защото батко ви харесва ефтиното. Но... Десния, този, е по-скъп. Вярно. Искам да благодаря на всички вас, които се абонирахте. Именно за това печеля. Който се абонирал, именно за това печеля. Замисляли ли сте какво всъщност е света? Не. А, прекъснаме отново. Монолог. Давай. Пак ли отсет? Не. Измили ги? Да. Замисли се. Измили ги, ама... А, от ръцете ми реши. Ама забравих кое-кое. Та, нека продължим. Добре. Какво мислите за света? Нищо. Пак ли? Да. Разбрах кое-кое. Добре, кое е по-скъп? Е. Мамка му. А, вино ли? Разбраве, да. Е, чакай, аз не съм пил вино. Дар корак, нека се напие. Ти искаш отново да ме напиш, обаче. Хора, нали сте гледали по филмите, как правят? Нищо не разбрах. Добре, това мирише повече на спирт. Това е по-евтиното, това е по-скъпото. Не знам как да коментирам, аз не съм пил. Добре, ако трябва дясното срещу лявото, лявото ми хареса повече, т.е. е по-евтино. Но вкуса беше по-богат, по-устоим на сетивата ми. Получавате? Не. Лявото е по-евтино, дясното е по-скъпо. Шегуваш ли се с мен? Познах ли? Да. Напускам. Представяте ли се този път наистина да всичките ги взема? Ако всичките... Тук ли си? Ако всичките ги познае, какво печеля? 8000 харесвания, за това харесвате клипа. Не, да спечели 8000 харесвания. Ма чакайте, не, аз съм дали ще спечели. Да. Хайде. Да звадам? Да. Чай, че ме причерня. Аз съм напил, бе, хора. Наистина, наистина май съм напил. Добре, това какво е? Заядем? Верно. Така? Да. Да, това мисля, че е ефтиното, а това е по-скъпото, защото тук първо, че цвета е по неясен и мирише на от най-ефтините аромати. Пак ли познах? Не знам. А това... Това даже би го ял. О, да! О, да! Това е по-скъп. Да, това 100% е по-скъп. Не ли? Светозаре! И ти да го тестваш? Аз знам кое е. А, окей. Okay. Дясното е по-скъпо, лявото е по-ефтино. Да, познам. Слънчо глед! Ама че, Верото ставаше да заяде, не става, нали? Добре, няма си измерате. Кво се, нали, люшчат семки? Алтернативно заглавие, люшчим семки. Между другото, знаеш, че аз като малък... Стори тайм. Като малък в 99.9% от времето, аз не ги чупих, аз просто... Ги ядох цели? Не,
само соленото ядър. Левите са по-скъпи от десните. Вече не намирам смисъл в тази игра, като ще познаваш. Yes! Yes! Easy. Easy. Като ти е забранено да ги обръщаш на друга страна. Само една секунда. Значи, няма една секунда. Аз даже знам марката. Това е сладко, Йоана. Това е клевър, това отдясно е милка. Даже ако това не се лъжа, е моя любим шоколад. Дясно е по-скъпе, защото е милка, вляво е клевър. Ако позная и марките, получавам плюс една точка. И марката ли позная? Да. Хората ще си помислят, че читвам. Следното нещо е нещо тотално различно, mm-hmm. за което не можеш да си отваряш очите. Не мога. Не можеш. Това е първото. Това е първото. А тениска ли? Да. Трябва да познаеш коя е по-скъпа. Това е. Може да я взема. Да, но не да гледаш. Давай, няма. Мирисеш? Ние слагаме на бузите ми. Доста е плътна, но по шевелите, даже и шевелите са много добре. Втората. Взела си ми тениски? Как? Ууу, харесват ме ръкавите. Знаеш ли, че по шевелите всъщност се разбира много? Тук съм. А, знаеш ли, че по шевелите се разбира доста? Не. Та е по-ефтина. Та е по-твърда от предната. Предната е по-мика. Значи, тази е по... Тази е по-ефтина, другата е по-скъпа. Нали, последното позна. Познах? Да. Моята... Да, окей. А това е на някаква друга марка. Лайки. Да, ако желаете, нали, използвайте код RIFEMAPA. Спечелих! Спечелих! Аз съм истински дегустатор. Браво, браво. Ами, хора, ако желаете, харесайте видеото. 8000 харесвания трябва да има това видео. А ако желаете, може да направим и обратното. Понеже видях и доста такива коментари, които тя да е дегустатора, а аз да купя нещата. Това е много зле. Та, ако желаете, харесайте видеото. Ако желаете, напишете долу в коментарите. Дали да направим втора част, да, която Йоана да... Ама, предложете предмети... Да, обаче ти няма да ги четеш. Не, наистина, напишете долу в коментарите неща, които да купя. И може да направим още една част. Ако желаете, може да си купите от този... Може би за бъдеще ще излезе. Също така много от вас ме питаха откъде е тази картина. Понеже аз, знаете, че вярвам много в... моята марка и отделно изключително много харесвам самото митично същество Дракона. Тя беше така добра да ми буквално да ми направи картина според моята визуализация и целият труд може да видите в нейния инстаграм и ако желаете може да и поръчате да ви направи специфична картина според вашите изисквания. Така че да, вижте и нейния профил в инстаграм. Алина, благодаря ти. И да, благодаря ви за това, че гледахте видеото. Благодаря ви за това, че се абонирате. 8 скоро... 000 харесвания. Да. Скоро 70 000. Да, това ще... Ако доста голяма част от вас не са се абонирали, над 50% не са се абонирали, ще ми изключително благодаря, ако го направите. Хора, подарете го, защото съм сигурна, че ще направи нещо много готино за 70 000. Нали? 7 е моето любимо число, така че да. Още веднъж. Благодаря ви изключително много и това беше всичко от нас. Вижте канала на Йоана. Това не е за английския ми канал. Чао! Peace. Този път ни каза peace.